Голямо събитие за цареброджани преди 50-60 години бе парният валяк, който с много шум и трясък минаваше през града и селата. Но благодарение на него бяха изградени много пътища и улици. Някога валякът е бил модерна машина, а днес музеен експонат. Тази ретро машина, която в момента разкрасява техническата база на общественото предприятие Комуналец, е произведена още през 1954 година в завода за машини и железопътни возила Станко Полнович, Ниш. С решение на тогавашните общински власти е купена през средата на 50-те години на миналия век. Дълги години с нея е работил Милко Златанов от село Лукавица с още един помощник. Внукът на Милко, Нена Златанов, си спомня приказките на дядо си от миналото. Тия валяк е служил за валяние путеве, а возил га е деда ми най-више. Много години, около 20 години га е возил мой дед, Милко Златанов. Па знам да е имало као кам кутица, која е ишла иза нега, куде су, ка су ишли по селата, па су... Тамо су спали, тоа имали помоћници, валяли су путеве и... Ненад работи в Комуналец като шофьор и по най-добър начин продължава традицията на дядо си и на баща си. Баща ми е возил исто у Комуналец, па са я. Интересно е за дедоте дека е возил и ония старият влак Чир. Да, преди валякът е возил и ония возу каньон Јерму и мал е положено за поставляне на парни котлови, каде он монтирал парни котлови, колко знам, у Циле, у Гумару, у Кожару. Ко шофер, кво ти возиш са у Комуналец? Са возим камионче. У Комуналец, у ствари, возим све по потреби, потребе. То возим. Могло би да караш един такав валяк? Па такав баш не би уме, јала. Може по савремен некој може и да умем, а тие не умем. Баща ми е ишел с деду ми ко дете, ка е бил малечек, помагал. И он је умејал да га вози, ја не. Ветранът е единственият от своя модел в общината и през изтеклите години е участвал в пътното строителство в района на Забърдието, Висока, Борела и Дерекова. Машината е спарен двигател, който за гориво използвал дърво и въглища. Тази самоходна строителна машина е била предназначена за различни земни работи, предимно за изграждане на местни пътища и улици. За последен път валякът участва в строителни работи в село Радейна в края на 70-те и в началото на 80-те години. Заради човешка небрежност, но и с идването на нови съвремени машини, дълги години е бил забравен. Обаче по инициатива на Комуналец 1998 година е докаран в града. Според предложението на дирекцията за строителство и градоустройство и с решение на Общински изпълнителен съвет, машината наскоро ще бъде преместена близо до някоя конфекция Свобода, където ще бъде уредена площадка, а олдтаймер изцяло ще бъде реставриран. Така този парен валяк ще стане своеобразна туристическа атракция, която ще припомня на стотици изградени километри пътища.